أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللہ تعالیٰ کا нас, че той на нас с благословието си е дал възможността, че ние приехме на обещания Масия алейхиссалату вассалам и правихме неговия бейт. Той ни е дал възможността, че вярваме в този пророк, на който пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че той е наш Мехди. Този обич и то е велико място, което пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че той е нашия Мехди и каза, че той е нашия обещания Масия алейхиссалату вассалам, така той показва своя обич към него. И тук, къде в литературата си обещания Масия алейхиссалату вассалам за велика религия на исляма, той каза, написал за великата религия исляма и той е дал, давайки отговор на обвиненията срещу исляма, той потвърди, че днес истинската религия, чрез която ние приближаваме до своя Бог и нашите грехове ще изчезнат. И ако има някаква религия, то наистина е само една религия и тази религия е ислям. Там за възпитанието за своя джамат много речи, много книги и в събрания той много говори за тези неща, които на нас на всяка стъпка напътстват на нас към правия път и водят ни към правия път. Той е на своите вярващи с много болка каза, че да изпълнявате селта за бейт и да станете истинските вярващи. И тези думи винаги трябва да представим пред себе си и те ще възпитават на нас и ще дадат духовна сила. Чрез това ние ще знаем за религията и чрез този начин, чрез който ще приближаваме до Бог, чрез това, чрез който ще знаем учението на Корана
И чрез това е само начин, чрез който на пророк саллалаху алейхи ва саллям неговото място ще познаваме. И само това е начин, чрез който ще поправим нашата вяра и делата. И само това е начин, чрез който ще поправим своите дела. Това ще стане некисметлие, ако имайки тези бижути и съвкусени неща не ги използваме в своите думи на обещания. Масия алейхиссалату вассалам има една сила и духовността. Те така действат, че другите думи на някой друг човек няма да действат така. Това трябва да стане, че той е този велик пророк, който на Бог в правейки слуга на пророк саллалаху алейхи ва саллям за нов живот на исляма и да приближаваме до своя Бог. Бог му е изпратил в тази епоха. В този епоха. И това ние, който ние претендираме, че ние сме в бейт на обещания Масия алейхиссалату вассалам, това е нашето задължение, че да четем неговите книги и да слушаме неговите думи и да изпълняваме неговите думи и да станем такиви степ, на който обещания Масия алейхиссалату вассалам изисква от нас. Сега няколко думи и статии ще представя пред вас, които ще станат част на нашия живот, който трябва да стане цел за нашия живот, който той представи пред нас и каза на нас, че един Ахмади как да стане, как той да живее в светския живот. Тези неща са по-важни за нас. Когато от нас някои хора се обръщат повече към светските неща и не дават уважение на религията както трябва. За вярата ние казваме, че ние сме Ахмади мусулманин, но делата са много слаби и много такиви. Чрез тези думи всеки може да гледа себе си, че ние къде стоим и къде ние да отиваме. Какво е страх от Бога и как да получаваме таква, какво е добрина и какви са степени за добрина, какви са нашите задължения. Затова на едно място обещание Масия алейхиссалату вассалам каза, че истинската страх от Бога, чрез която Бог се радва, да получаваме това. Много пъти Бог каза, че о вярващите, да се боите от Бога. И също каза, че Бог помага на онези, които се боят от Него. Таква означава да пазим себе си от греховете. И мусинун са такиви, които не само пазят себе си от греховете, но също вършат добрини. И така каза, че те вършат добрини с много добри начини. Той каза, че много пъти Бог откровил на мен, и толкова получих това откровение, че не мога да броя. Бог знае, че може би повече от 2000
пъти Бог е откровил то, че целта е това, че моя джамаат да знае, че да не само радват за това, че ние сме член на този джамаат, както едно, че да мислите, че ние вярваме близостта на Бога и помощта на Бога, тогава ще получаваме, когато истинска таква, истинския страх на Бога и добрини да бъдат с нас. Човек да не се гордее само с това, да не се радва само с това, че той не прелюбодейства, че той не е убил на някой, той не е убил на някой, той не е крадел. Или че той да не се радва с това, че той не е вършил тези грехове. Това означава нищо. Че ако казвам, че ние не вършим грехове, то е нищожно. Защото той знае, който върши, който не върши такива неща, той знае, че ако ще краде, тогава държавата, властта ще му хвърлят в затвора и ще бъде хванат, ще има наказание за него. Пари Бога, той каза, ислям не означава това нещо. Да пази себе си само от греховете. Ислам не означава само това, докато изоставяйки греховете не върши добрини, той не може да живее в това духовния живот. И добрини са като храна. Някой човек не може да бъде жив, да стане жив без храна, така ако той не върши добрини, той е нищожен. Изоставяйте грехове, вършите добрини, тогава ще имате духовна сила и живот. Някои грехове как действат на живота на човека? Човек не знае за това как действат, но на едно време заради тези грехове Бог наказва на него. Разказвайки, той каза, някои грехове са големите грехове, ясни грехове, както някой лъже, прелюбодейства и лъжливо свидетелства и взема нещата на хората и прави равен с Бога, но има и такива тънки грехове, че когато човек върши тези грехове, той не мисли, че той върши грехове. Той от детство става стар, но не знае, че той върши грехове. Така той прекарва живот в малки грехове, той върши, не знае за тези грехове. Например, той дава пример, че той посува на някои други малки неща. Той казва, че някой така каза, такива хора. Те мислят, че това е малко нещо, но в Корана каза, че това е много голям грях. Тези малки обвинения и да се посуваме на някой друг става чугли и то затова Коран каза, че това е голям грях. Затова каза, че Бог се ядосва това, че човек да говори така, че той да унижава на своя брат. Дали ти харесваш, че да ядеш месо на своя брат, който е мъртъв? Той каза, че такива думи, ако човек казва със своя език, чрез което той унижава своя брат, Бог се ядосва от това. Ако така върши, да даде вреда на своя брат, а не само думи, защото тези думи също вредят на другите и обвиняват на другите и не мислят добро на другите, говорят след гърба на другите и така човек пристига там, където той опитва да даде вреда на другите. Той каза, че за своя брат, ако така говорите, чрез което вие да казвате, че той не е грамотен и не е добър човек,
или така да има враждебността, те са грехове. И така има бухъл, къперничество и ядосване. Тези са лошития. Затова, както Бог каза, първия степен е това, че човек да пази себе си от такива грехове и от всичките грехове, чрез очи или уши, дали те са с ръце или крака, да пази всичките грехове. Дали тези грехове са свързани с очи или уши или крака или ръце, от всичките части на тялото, той да пази от греховете, защото каза, че ти не знаеш за това, да не търсиш, защото уши, очи, сърце, от всичките части на тяло ще бъдат изпитвани и питани. Бог ще пита на тези части на тялото. Много грехове само идват, когато човек мисли лошо за другите. Той слуша едно нещо за някой човек и веднага вярва, че е така, без да знае, че дали това е истина или не. Където няма истинско нещо, да не дадете тези неща, да не сложите тези неща в сърцата си. Така ще махнете греховете от себе си. Да не дадете на тези неща място в сърцата, да не казвате с езика си. Вижте колко е твърдо нещо това. Много хора има, които чрез езика ще бъдат наказани. Бъзани, ако ще премахнете лошо мислене за другите, от нашата общество половин кавги и разногласия ще изчезват и хората ще станат единни. В света гледаме, че много хора чрез езика те имат наказание. И те имат унижение в света и вреда. И няколко казват, и така има наказание, след това има се срамуват, че също не беше истина. Затова то е по-добре да не мислите лошо за другите. Само мислете добре за другото. Ако слушате нещо, тогава първо потвърждавайте дали истина или не. Човек е слаб, имат в сърцата мисли, но ако не върши тези неща, тогава Бог прощава. Заради само мислене Бог не наказва. Но когато човек действа чрез мисли, тогава има наказание за него. Разказвайки това, че как Бог наказва, той каза, в сърцето тези малки мисли, които идват, няма наказание за тях. Например, някой в сърцето мисли, че ако ще имам тези пари, това ще стане добре за мен. Това е алчност, но само това мислене, което чрез природа идва в сърцето, няма наказание за това. Но, когато на тези мисли дава място в своето сърце и след това мисли, че ще с различни начини и измами той ще вземе тези пари, че той мисли, че ако има толкова такс, ако ще намалявам този такс, да не дам на държавата, ще спастявам този пари. Ако мисли, няма наказание, но когато върши това нещо и краде от такса на държава, дава вреда на държава, или не каза истината в своите данъци, чанде, той не казва истината, тогава има наказание за него. Много има опит и много има примери, че така бавно те не получават пари. И те идват на такава ниво, където той казва, че толкова има при мен. И за жертва пред Бога и за държавата.
каза, този грях ще има наказание. Когато едно сърце казва, тогава той мисли лошития в светските неща, алчността, бизнесмени, които има, или другите хора, да проучават някои неща с лъжа, те мислят и след това действат на тези мисли и правят програми и че така ще вършат. Този грях ще има наказание за него. Затова те са такива грехове, които хора не се обръщат към такива грехове и така те унищожават на човека. Много големите грехове хората пазят себе си. Много хора има такива. Той каза, че много хора има такива, които не убиват на другите. Никога не са убили на него. Не са крадали, не обирали и нито другите грехове не вършили, но въпрос е това, че колко са такива хора, които не пасуват на другите, не обвиняват на другите, не говорят зад гърба на другите, не мислят лошо за другите. Колко има такива хора? И не унижават на своя брат, не дадат вреда на своя брат, не дават болка на сърцето на своя брат, не лъжат. И за лъжата има много видове. Бог на мусулманите каза, на един вярващ каза, не трябва да лъже за малко нещо, трябва да има истина в всяко нещо. Той каза, че най-малко той не гледа какво има в неговото сърце. Тези неща, ако мисли, които идват в сърцата, колко има такива хора. Той каза, че с истина мога да казвам, че много малко хора ще имат такива, които дълбоко гледат тези неща, които не пасуват, не дадоха болка на някой друг, не лъжиха в своето сърце, не мислиха лошо за другите. Много малко ще има такива хора, които се обръщат внимание към това и имат страх от Бога. Ако те не вършат, че ще има страх от Бога. Иначе, той каза, много хора ще има такива, които лъжат. И всеки момент в техните събрания те пасуват на другите, обвиняват на другите и на своите малки слаби братия дават болка. Гледате себе си, своите събрания, ще гледате, че сядайки, те пасуват на другите, подиграват с другите. За малки неща говорят и така подиграват с другите. За тези неща има къвки помежду си. Той са добрини, степени за добрини, които един вярващ трябва да има в своите сърца, да пази от тези грехове. И след това той каза, че първия степен е, че човек да се бои своя Бог. Каза, аз не мога да разказвам всичките грехове сега. Коран от начало до край, всичките неща, които трябва да вършим и да не вършим, какво да правим, какво да не правим. Бог с ясни думи каза на нас и ние трябва да рецитираме Корана и да мислим за какво пишем. Има стотини заповеди в Корана. Накратко ви казвам, че Бог не иска това, че да земята да вършим разногласия. Бог иска единство на земята, но онзи човек на своя брат дава болка и краде на него. Той не иска единство. Той не може да върши единство. Той няма да има обич и братство чрез тези дела. Такава той е враг на единство. Докато той не хвърли тези мисли от своето сърце, няма да има истинско единство. Затова този степен е най-първия степен. Този да стане един джамаат, че всички да станат единни, да единство да има. И то е целта за идването на обещания Масия алейхиссалату вассалам. И то е целта за идването на обещания Махди, че всичките мусулмани да събират на една ръка.
един народ да стане. И след това той каза, че огледаме обикновено, че някои хора сядайки в едно събрание, когато слушат тези неща действат на техните сърца, те харесват тези неща, когато слушат добрините, когато сега проповед има за петичния, хората слушат и гледат, тези неща действат на техните сърца, повечето са такива хора, те пишат също на мен, но когато те излизат от това събрание и се срещнат с своите приятели, пак те имат техния свят и те забравят всички неща, които за добрините, които те слушаха преди. Затова ви казвам, че много пъти тези неща да повтаряме и да гледаме, че преди да ги забравяме, да ги споменаваме отново. И те да пазят себе си на грехове, където събрания има такиви, където има лошития, да изоставите тези събрания и също така да помнете, да знаете, че какви грехове има, защото трябва да има знание за тези неща, тогава вие пазите. Човек желая ако нещо, той иска нещо, затова е важно, че той да знае, че какво е това нещо, дали е това добро или лошо. Той трябва да знае добрините и така и лошитията. Ако е лошития, да изостави, ако е добрини, да ги върши. Ако няма знание за някое нещо, тогава как може той да получава? В Корана много пъти са ясни тези неща. Много пъти да рецитирайте Корана. Отново и отново рецитирайте Корана. Те трябва да пишете какви са грехове. И след това с помощта на Бога опитвайте да пазите себе си от тези грехове, които написахте. Това е първия степен за страх от Бога. Когато така опитвате, тогава Бог ще ви даде сила. Ще пазите себе си от греховете. И така ще има шербет, кафури, чрез който вашите желания за грехове ще изчезват. Че както пием шербет, този шербет е чрез който човек пие, неговите желания отихват. В лекарства се ще използват тези неща. Ако ще пазите от грехове, тогава този кафури шербет ще стане за вас, чрез който бавно вашите грехове ще отихват и ще изчезват от вас. След това само ще има добрини, които ви вършите. Докато човек не става богобоязлив, той не може да получава този джам, този шербет, и нито неговите молитви ще бъдат прияти. Ако искате вашите молитви да бъдат прияти, тогава основно нещо е, че човек да пази себе си от грехове и да започва да върши добрини. И това е едно важно нещо, да нашите молитви да бъдат прияти, защото Бог казва: наистина Бог приема молитви и на онези хора, които се боят от Бога. Това е истина, че молитва и постия ще бъдат прията на богобоязливи. И как ще бъдат тези молитви? Разказвайки каза, че молитва ще бъде прията, означава, че берекати и плодове на молитвата ще бъдат, ще излизат в онзи човек, който се моли. Ако той няма тези плодове, тогава той само се навежда, няма файда, полза от тази молитва, че същата джамия той се моли и в същата джамия той посува на другите, обвинява на другите. Тогава как той ще знае, че Бог е приел неговата молитва или не? Това означава,
че след молитвите, след молене, трябва да гледате, че дали големи и малки грехове изчезнаха, има омраза към грехове или не, ние се обръщаме към добрините или не, ние напредваме към истината или не. Ако не, тогава означава тогава това не е молитва, само е навеждане. Каза, че се моли в джамия и също пасува в джамията на другите и говори против другите и лъже има в събранията и далечните хора особено да знаят, че в джамата, когато има събрания, нито в семейството и нито с другите хора трябва да говорят. То трябва да пазят много неща. Има проблеми, тогава проблеми идват, че те не пазят тези неща и говорят с другите хора. Те подиграват на другите хора и унижават на някой човек. Той каза, че такива грехове ще има, тогава молитва каква полза ще даде на него? Много млади има, на които сам знаете, пишат на мен, че някои далечните хора, гледайки на такива неща, първо те отдалечиха от намаза, от джамата, отдалечиха от джамия, след това отдалечиха от молитва и след бавно отдалечават от Бога. И тогава такива молитви, а не само, няма полза на молещите, а сам и дадат също вреда на другите. Ако искате да пазите своето семейство и потомство, най-първо големите и далечните хора, те да станат богобоязливи. Той каза, първия степен и на онзи човек, който иска да стане истинския вярващ, че той да пази от грехове и това е страх от Бога. На друго място той каза, трябва да помните, че такова не означава това, че само да пазят от големите грехове, но малки, тънки грехове трябва да пази. Да не сяде където хората подиграват с другите или такива събрания, където хората подиграват с пророка и с Бога или унижават на другите братия. И може би той не каза да, но то също е лошо да сядете в такива събрания, да слушате такива думи. Бог не харесва, че може би вие не говорите, но Бог не иска вие защо сядахте там и защо слушахте. Това е работата на такива хора, които са болни. Защото ако те имаха, знаеха, те нямаха да вършат такава, ако имаха знание, че това е грях. След това той каза, трябва да помните, че който слуша тези неща, той също върши такива неща. Онзи хора, които говорят с езика, тези лошития, те ще имат наказание с ясно, че те ще получават наказание, защото те вършиха грях, но които мълчиха, те също ще имат наказание за това. Защото те също са грешни хора и те също ще имат наказание. За това той каза, помнете този час и много пъти рецитирайте Корана и мислете в Корана. Това е заповед на Бога. За това винаги трябва да помнете това нещо. Лошите неща, които слушат и мълчат и сядайки там и само за вкус слушат тези лошития, те ще дадат отговор пред Бога. И така и обяснява
един вярващ не се радва само за това, че той не върши някой грех. Преди разказах това. Другите добрите хора в другите религии, повече хора, много хора са такива, които не вършат грехове. Затова той каза, някои хора, индуистите, християните в другите народи има, които не вършат някои грехове, някои не лъжат, не крадат, не вземат пари от другите, но вършат и изпълняват своите обещания. Но Бог каза, че само с това Бог няма да се радва с това. Да пазите от греховете, но също срещу това да вършите добрини. Освен това няма спасение. Който казва, че аз не върша грехове, той е неграмотен. Човек не дава само на този степен, но той иска да изпълнявате двете начини. Да изоставяте всичките грехове и да вършите добрини с предаността. Когато тези две неща няма да има, няма спасение. За това той каза. Отново посветвам на своя джамаат, че вие да имате развитие в таква, да станете богобоязливи, тогава Бог ще стане с вас. Наистина Бог е с онзи, които са богобоязливи, които вършат добрини. И вършат добрини. И каза, трябва да помните, че ако няма да имате страх от Бога и на тази добрина, на която Бог иска, няма да имате голяма част, тогава най-първо Бог ще унищожава на вас, защото вие вярвахте в истината и след това с делата си отказвахте от тази истина. Че вие приехте, вярвахте в имама на епоха и казахте, че имам е дошъл. Но и казахте, че ние вършим добрини, но с делата си ние нямате страх от Бога, това вие отказвате. Да не казвате само това, да не се гордеете, че вие правихте бейт. Докато от истинския страх от Бога няма да има, няма спасение за вас. Бог не е роднина на някой. И нито Бог е приятел на някой, който нашите врагове и Бог ги е създал, на вас също Бог ги е създал. Враговете ние, Бог ни е създал. Само вярата няма да даде полза, докато вашите вярвания и делата да не станат единни. Другите хора също вярват, че Бог е един. Пророк саллаллаху алейхи хатмун набиин, Коран е последна шария. И ние също вярваме така, но ако има разногласия в дела и думи, тогава няма спасение. Истинско нещо е дело, за което ние трябва да опитваме. Не е достатъчно ние казваме ислям, не е достатъчно да казваме, че ние Ахмади. Чрез заповедите на Бога трябва да вършим добрини и да ставим истинските вярващи, както Бог иска от нас. След това той каза, Бог иска да вършите добрини, да имате истина в делата си, че да показвате истината чрез делата си, че Бог да стане с вас. Милост, смирение, преданността, добри дела, милостта и смирение. Ако няма да има такива неща, тогава и аз зрая много пъти ви казах, най-първо този джамаат ще бъде унищожен. По времето на Муса и неговия народ, когато не изпълниха заповедите на Бога, въпреки че Муса беше при тях, но пак те имаха наказание от ток. Какво ви мислите, правейки бейт, ще бъдат спасени, имат спасение? И след това, посветвайки, че религията стане над материалните неща, давайки пример на последователите, каза, че това състояние при човек да има не е лесно. За изостави грехове, да има страх от Бога, по пътя на Бога. Той каза, последователите, които дадоха пример, какво беше това? По пътя на Бога,
те бяха готови да дадат живота си. Това положение да има състояние, да има пари, човека да дава своя живот по пътя на Бога, то е лесно. Положението на последователите показва, че те изпълниха това заповед. Когато има заповед, дайте своя живот по този път, те не се обърнаха към светския живот. И затова ви казвам да религия да стане над материални неща. В днешните аз разказвам живота на последователите и много хубави примери ви разказах колко те вършиха добрини, как те напредваха в страха на Бога, как те се молиха за това, че тези примери да станат пред нас. За който пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че тези последователи, те са като звездите, на които вие ще вървете, ще отидете към правия път чрез него. Те са добрия пример за нас. Той каза, трябва да помните, че който иска само светския живот и след той е в този джамат, при Бога той не е от този джамат. При Бога само е онзи човек в джамата, който изостави материалните неща. Той обяснява, че да не мисли някой, че с този мисъл той ще бъде унищожен. Че ако няма да отида към материалните, ще бъде унищожен. Онзи човек, който остава на Бога, Бог не изостави на някой. Бог помага на него. Бог е много близо. Онзи човек, който изостави нещо, той получава от Бога. Аз истина казвам, Бог обича на онези и техните деца имат беркет, който подчиняват заповедите на Бога. Няма да стане така никога така, че истинския вярващ на Бога, той и неговите деца да бъдат унищожени. Тези хора ще бъдат унищожени, които изоставят Бога и се обръщат към само светски живот. Дали това не е истина, че всичките неща са в ръцете на Бога, освен него няма да има успех. Няма да има успех без помощта на Бога. Няма да има спокойствие освен Бога. Той каза, пари има и ако има някой пари, но кой може да казва, че тези пари, че ще дадат полза на жена и деца? Много примери ние имаме, че всички тези неща изчезват. Мислете тези неща, да имате промяна в себе си, нова промяна в себе си. Той каза, че както хвалят на Бога, хвалят на Ахмади, то е заради това, че Бог скрива нашите слабости. Но когато има изпитания, тогава човек става гол пред другите. Тогава той, който има грехове в своето сърце, така той получава наказание от Бога. Когато той казва своето време, тогава Богобояз, страх от Бога беше много висок по нашето време, но в неговото сърце пак имаше една болка. Днес ние, гледайки своето положение, сами може да гледаме, че какво положение ние имаме, какво ние претендираме и какви добрини ние вършим. Обяснявайки повече, че кой е истинския вярващ, той каза, наистина помнете, при Бога, само онзи вярващи е в бед, който прави религия над светския живот, както той правейки бед казва, ако светските желания има повече, тогава той изостави този договор и при Бога той ще има наказание. Трябва да помнете, докато човек не поправи своите дела, неговия език няма да даде полза. Те са само думи. Истинската вяра е това, който влиза в своето сърце. И трябва да има бъркат в неговото дела. Истинска вяра беше вяра на Абу Бакър и другите последователи. Те дадоха своите пари и живот по пътя на Бога.
той каза винаги мисля, че колко велик не е пророк саллалаху алейхи васалам, че колко имаше бъркат този народ и колко имаше духовна сила на пророка саллалаху алейхи васалам, че този народ пристигна на това място. Мислете това, че те откъде до къде пристигнаха. Едно време беше, когато те вършиха всичките грехове. Като мляко на своя майка те вършиха грехове. Лъжене, пиене алкохол, предолюдействие, всичките грехове. Всичките грехове те имаха. Но чрез близостта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, възпитанието на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, те имаха тази революция, промяна в положението си, че самия пророк саллаллаху алейхи ва саллям свидетелства, че Аллах фи асхаби, че изоставяйки човечеството, те станаха като Бог, те станаха като ангели. Каквото им Бог е заповядвал, те вършиха само това. Те така станаха. И така последователно станаха, техните желания изчезнаха от тях. Той каза, този колон след бейт, как един Ахмади да стане, как той трябва да има силна връзка с джамата. И със свое време той каза, че с мен и който има система за хилафът след мен, с хилафът трябва да бъде свързани, това постоянно ще бъде с вас. Той каза, този колон, който не е свързан с дърво, това изсъхва и пада. Този човек, който има жива вяра, той не гледа към светския живот. Той може да получава този свят. Този, който прави религия над светския живот, той е мубарик. Но онзи, който прави материалните неща над религия, той е като мъртъв. Този бед тогава ще даде полза, когато религия ще стане над материалните неща и да има опит, да има развитие. Бед е като едно семе, което днес садете, ако някой човек в земята да се радва, че това семе садих в земята, и тези задължения за плод, той не върши тези задължения, нито да поправи земята, нито дава вода, налива вода, нито дава тор на време, нито пази това семе, дали този земеделец ще има ли някой плод за него? Тук и много земеделци живеят, които нови хора идва тук, които сайлам взеха тук. Те са от села, те знаят, че ако след садят семе, не пазят това семе, няма да има плод. Които идват тук нови, искам да ви казвам, че Бог е дал хубаво положение на вас, свобода има за религия, може да се молите и със свобода вие да отнасяте своята религия. Това е много задължително за всеки Ахмади, които особено от Пакистан дойдоха, да правите религията над материалните неща, да опитвате за това и за заповедите на Бога подчинявате и всичките си усилия да използвате. Обещания Масия алейхи салату ва салам каза, че ако няма да пази своето семе на реколта, тогава неговата реколта ще изсъхне. Реколта ще бъде на онзи, който е пълен земеделец. Затова вие също семехте семена в земя. Днес вие вършихте това, че приехте Ахмадия джамаат. Бог знае, че какво има резултат за него. Но късмет ли бе онзи, който пази този семе
и за развитието да се моли. Например, в молитвите да има промяна при него, да се обръща внимание към молитвите, а не само да че ние строихме джамии и ако построихте джамии, да изпълните тези джамии. И след това много важен свет той каза на джамата, той каза, в нашата епоха има много лошития. Много хора правят равни с Бога, произвеждат нови неща в религия. В бейт вие казвате, че материални неща, религия ще стане над светския живот. Това обещание пред Бога. До смъртта си той трябва да пази това обещание. Иначе да мислите, че вие не правихте бейт. Ако така ще бъде твърди, тогава ще има бъркат в религия, ще има бъркат в светския живот. Ако да се боите, както и Бог иска от вас, много е лошо време. Бог наказва на народите. Онзи, който стане като Бог иска от него, той ще бъде милостив със себе си и с децата си. Вижте, човек яде храна, ако докато той не е сит, той за наказанието на Бога, вижте, че сега има наказание, ние гледаме, че хората написаха, че колко замърсения и проблеми, които в тези 100 години дойдоха, преди не дойдоха. Тук има много и дъждове, много. Те казаха, че преди 500 години стана, преди толкова години стана. Какво е това? Трябва да мислите. Тези хора не мислят, които са светски хора, но ние трябва да мислим на това, че Бог се ядосва. Обещания Масих алейхиссалам предупреждава за тези неща. На това ние трябва да поправим себе си и на света също да казваме, че тези проблеми, наказания не са малки наказания. Преди 100 години са прехзани тези наказания. Вие може да бъдете пазите себе си, само че да се обръщате към Бога. Ако сега няма да гледате, тогава няма спасение за вас. И така и човек е дал много проблеми за себе си, има войни, бъдат са жестоки един на друг. Накрая резултат, че когато Бог казва, че това е жестока, ние гледаме, че това е край. Че Бог изостави на хората, но когато този жестокостта пристига при Бога, тогава тези народи ще бъдат унищожени. И тогава само тези ще бъдат пазени, на които обещания Масих алейхиссалам да напоема каза, че това е огън. Само ще бъдат онези отпазени този огън, които ще бъдат свързани с Бога. Ако иска да пази себе си, ако иска да пазите света, тогава много трябва да усилияте. И с всичките си усилия и опити трябва да използвате, че как да получаваме нашия Бог. Той каза, човек яде храна, докато той не е сит, той има глад. Ако той ще яде малка част на хляб, дали той ще изчезва неговия глад от него, няма да стане така. Ако той пие само една капка вода, това не може да пази на него от жаждата. И така той ще умре. Че за живот тогава той трябва да правилно да яде. Той ако няма да яде до една степен, тогава няма да има живот. И ако един гладен човек, един жаден човек няма да пие, няма да яде колкото трябва, то няма да има живот. И така и в религията, докато неговата религия няма на такъв степен, то няма спасение. Неговата религия, страх от Бога, да подчинява заповедите на Бога,
така той трябва да върши, както той яде храна, той да стане сит, да изчезва глад и жажда. Трябва да помните, че да не вярвате когато думите на Бога, това означава вие една част изоставяте. Ако има една част на дявола, една част на Бога, тогава Бог не харесва това нещо. Този система, този джамаат за това, че човек да се обръща към Бога. Това е много трудно човек да се обръща към Бога. Това е един вид смърт. Но живот е скрит в това, че той да изостави делото на дявола и неговия семейство, град ще има бъркат. Но ако той има малка част, тогава няма да има бъркат. Докато той не прави бейт с делата си, бейт не изучава нищо. Един човек само говори с думите си, а не върши делата, тогава никой човек не се радва. Така Бог не се радва. Той има повече има сила, че вие да подчинявате на Бога и да подчинявате на враговете на Бога. Това е измама. Човек трябва, че да не гледа към Заид и Бакър до края на живота си, да бъде твърда на религията, че неговата религия да стане над материалните неща. Две вида има грехове. Един да правиш равно с Бога, да не знаеш, че Бог е велик и да не се молиш друго, че да не си мило с хората и да не изпълняваш правата на човечеството, да трябва двете грехове да изоставиш. Този договор, който правите в бейт, да бъдете твърди, да не дадете болка на човечеството. Рецитирайте Корана с мислейки. Всичките подигравания и лошотия и да пазите такива събрания, да спазвате петте молитви, че да няма такъв заповед, на който вие изоставяте. Пазите чист на тялото и сърцето също чисто. Всичките лоши мисли да изоставяте. Тези неща Бог изказват. Нека Бог да така, че изпълнявайки бейт, да имаме чиста промяна в себе си. Живеейки в света, да изпълняваме този договор, че ще правим нашата религия над материалните неща. На обещание Масия алейхи салату ва салам да изпълняваме неговите думи. Тези условия, които в бейт 10-тия бейт, че да подчиняваме на него, да изпълняваме тези думи, да пристигаме на този степен на подчинението, да получаваме тези благослови на Бога, който е Бог обещал на обещание Масия алейхи салату ва салам. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.